Това са думи на българския художник Христо Панев. Това е смисъла, според мен, на нашето присъствие на тая земя. Човешкият дух да бъде колкото се може по-усъвършенствал, защото и изкуството ни дава тая възможност, защото минути на вдъхновение, така че ние сме щастливи хора. Целунати сме от Бога, защото това, което сме създали, то е общодостъпно. Това е голямото преимущество на изобразителното изкуство. Идвали са и японци, и китайци, и американци, и всякакви. Какво сме нарисували, каква е нашата идея, какъв е нашето послание чрез нашите картини. В това отношение мога да кажа наистина, че сме едни щастливи хора. Христо Панев е един от най-големите и утвърдени художници в съвременното българско изкуство. Творбите му се радват на международен успех. За радост всеки изминат ден този удивителен човек показва величието на българския дух. Мога да кажа, че човек се докосва до Бога сякаш. Защото много от нещата, които когато ги завърши и ги гледам и някак си аз самия се чудя как стана тая магия, и сякаш не съм я правил аз, а някой ми е движал ръката. Дето се казва, Божията звезда може би ми е движала ръката. Той е човек, който се раздава безкористно. Свидетелство за това е и монументалната епопея, която той с брат си заедно завършиха в родното си село и в стотици други изражания, които се кореспондират и в Камен бряг и къде ли не още. Христо Панев и брат му Панчо създават и даряват творби на монументалното изкуство – галерия на открито в хасковското село Крепост. Искаме да остане нещо така за спомен от нас, като си бяхме избрали за така най-подходящата, според мен, монументална среда, подходяща за една монументална работа, беше читалищната сграда. След това училищната сграда, където сме учили, където са ни минали детските години, детските ни спомени. Едни от последните работи, които направихме с брат ми, това са на църквата и мога да кажа, че се изреди цялото село да идва, да ни благославят. Че един от така най-възрастните хора на селото целуна ни ръката, което е трогателно и мога да ви кажа, че няма така по-голямо удовлетворение, по-голяма радост за един художник да види в очите на хората тази признателност, тази любов, това уважение. Едно от малкото опровержения на твърдението, че никой не е пророк в собствената си страна. Двамата братя на знакови места в цялото село. Внушителните изображения на техните творби
превръщат училището и читалището в храмове на българския дух и култура, а село Крепост в атракция и културна дестинация. Като се замисля колко добре би било, ако всички хора на изкуството, и не само хората на изкуството, всички биха имали едно такова отношение към родните си места и не само към родината. Тя би станала едно приказно място. Едно много хубаво място, което ще бъде привлекателно и с което всички ще се гордеем, защото в крайна сметка основното нещо, с което се гордее, то е делата му. Това е децата, разбира се. Село Крепост се гордее с 50-те произведения в монументалната техника с графито и стил сухо фреско. Неговото творчество, което е невероятно богатство, невероятно удивително, с жанровете на рисуване, на графика, на акварел, на живопис, на маслени бои, на монументално изкуство. А бих могъл да кажа с една дума. За мен това е религия на любовта. И тя стои в основата на неговото изумително творчество, насочено най-важно. Кое ме е вдъхновявало в изкуството, мога да кажа, че аз лично се чувствам като един чиновник. От сутрин аз влизам в ателието, това е храма на моите изповеди. Аз никога не чакам да бъда вдъхновен и тогава да влезна в ателието си да работя. Вдъхновението го предизвиквам. И сякаш успял да овладее техниката за манипулиране на вдъхновението, творчеството е начин на живот за цялото му семейство. Винаги вдъхновяващи и експресивни, творбите на Христо Панев имат различна тематика и сюжети. Гръцката митология, темата за любовта, за майчинството, за музиката, всички тези неща са за мен така едно предизвикателство. А очите на неговата Иваничка, любимата жена на художника, често се откриват в картините му. Направих и 30 картини на тема Дон Кихот. На една от последните изложби на Христо Панев идват много негови почитатели, а специален гост, който открива изложбата, е посланика на Испания в България. Изложбата е посветена на Дон Кихот. Той е изключително богат образ, невероятно предизвикателство. Виждам в себе си много от чертите на Дон Кихот, защото в изкуството трябва и лудост. Това е присъщо както на Дон Кихот, така и откривам и в себе си. Усещането да познаваш Христо Панев е може би празник. Основно за душата празник, защото той е една благодетелна личност и една ренесансова, възрожденска личност, казвам на български. За онези години, когато са живели онези благодетелни хора. Той не само, че има харизмата на такъв излъчването, но честно казано, наистина е такъв. И творбите му и всичко това, което е свършил напълно безвъзмездно за селото и на други места, говори за това. И това е една надежда за мен, че България не си отива, защото имаме такива хора, които са пример за... В един вид той е посветен на това служение на изкуството.